Болка в предната част на коляното. Какво означава тя и какво да правим? Аз съм доктор Стефанов, специалист, ортопед, травматолог. Болката в предната част на коляното е позната на над 30% от спортуващите. Възможните причини са няколко. Ще ви запозная с една от най-честите – тендинит на пателата или така нареченото коляно на скачача. Как да го познаем? Първо, обикновено се среща при хора между 15 и 30 години, чийто спорт изисква повече бягане или скачане – баскетбол, волейбол, футбол и други. Второ, болка съсредоточена основно в долната част на капачката и началото на нейното сухожилие. Трето, болка в седнало положение с гънато коляно, например докато се возим дълго в кола. Четвърто, болката намалява след загрявка за тренировка. Пето, болката се засилва 24 часа след интензивна тренировка. Какво да правим? За да се потвърди диагнозата, направете преглед при ортопед. Той ще включва няколко елементарни теста. Възможно е лекарят да назначи и образни изследвания. Да спираме ли спорта? Отговорът е не в повечето случаи. Но трябва да се промени спортния режим. Включване на някои упражнения, изключване на други за известно време. Важно е тежестта и интензитета на тренировките да бъдат временно намалени. Как протича лечението? То е основно рехабилитационно и включва 4 фази. Намаляване на натоварването, възстановяване, връщане на сила, връщане към активен спорт. Лечението е продължително. Налага ли се операция? Почти никога. Налагат ли се инжекции? Рядко, като е по-добре те да се избягват. Има ли смисъл от хапчета и гелове? Понякога, като те се изписват по преценка на вашия лекар. Не подценявайте проблема. За консултация посетете сайта ortoped-travmatolog.bg.